България избира. Гласуваме на вот 2 в 1 за президент и парламент. Проблем с машините за вота на много места. Пожар в COVID-отделение в Сливен взе 3 жертви. Вие сте с извънредната централна емисия на ТВН в деня на вота. Аз съм Ваня Младенова. Добър вечер. Избираме следващите президент и парламент. Изборният ден в страната и чужбина започна спокойно. Избирателната активност към 17 часа е ниска. Според проучване на Gallup International, за Народно събрание са гласували 30,2%. Вотът си за президент са дали по-малко – 28,9% от имащите право на глас. 23-ма са кандидатите за президент. За какво гласуваха част от претендентите, вижте в следващия репортаж. Точно в 10 в София действащият държавен глава Румен Радев даде своя глас на вота. Залогът на тези избори е огромен и ще определи дали ще продължат започнати процеси по оздравяване на държавността или зад колисието ще получи отново институционална власт. Основният претендент на Радев, според социолозите, професор Анастас Герджиков, изчака на опашка и също гласува. Гласувах за това да имаме истински държавници, които се интересуват не само от България, но и са загрижени за всеки български гражданин. Аз се надявам, че тези истински държавници ще ни изведат от тежката политическа, ценова, здравна криза и ще ни поведат към просперитет. От Кърджали гласува и Мустафа Карадая. Трябва да разредим три опции. Гласуване за президент, вице-президент и народни представители. Имате... И избирам първото, имате... за да не се мина. Нали? За първи път Движението за права и свободи се явява със свой кандидат. Българските граждани заслужават европейски стандарти на живот. Българските граждани заслужават отговорни политици. В битката за президентското място е и председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов. Последните 7 години добре научих начините, под които действа задкулисната държава и задкулисието. Последните отговори, от които се нуждаех, пък дойдоха в настоящата призборна кампания. На другарите, чието пледници сме повече от 32 години, ще кажа, гответе се, краят ви наближава. Словесни престрелки не липсваха и в изборния ден. Мишената – честността на вота заради решението на Централната избирателна комисия да се броят 100% от бюлетините. За съжаление на тези избори видяхме, че този служебен кабинет не само, че не се справи с това, а създаде и съмнение, бих казал и счупи доверието в честността на изборите. Централната избирателна комисия вече на няколко пъти показва, че е загрижена за това всички български граждани да са убедени и спокойни, че изборите ще бъдат чести. Всички разчитаме на това, иначе ще станем една държава от друг тип, каквато не бихме искали да бъде. Който се страхува, че не може да спечели изборите, търси да ги опорочи. Мандатът на действащия държавен глава изтича в края на януари. Сигурност, промяна и решение в правилната посока за сформиране на правителство. Затова гласуваха кандидатите за 47-то Народно събрание. Няма да бъде допусната възможност за манипулиране на вота. Това каза служебният премиер Стефан Янев, след като гласува в секция в столицата. Нашето право на избор е в фундамента на българската, на нашата демокрация. Така че още веднъж призовавам българските граждани да отидат до урните, да гласуват, да направят своя избор. Затова, защото това е избор за бъдещето на страната. Вътрешното министерство продължава и днес работата си срещу купения вот, обяви министър Рашков. И гласувах за това да има такова управление в държавата, което да не позволи повече кражба като тази, която е извършена в последните години във връзка с строителството на магистралите в нашата страна. Аз съм нарекал тази кражба кражба на века. Темата за честността на вота коментираха и политиците, които дадоха своя глас. Традиционно лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов гласува в секция в Банкя. Много е важно да се промени промяната. От промяната ни донесе цените на тока в пъти повече. Починали последните 14 дни на първо место в света.
не в Европа, не в Африка, в света на първо место и кандидат за президенти и министри обяснява, че се справили добре с пандемията. А лидерът на социалистите Корнелия Нинова излезе от изборната секция днес с оптимизъм за бъдещото 47-мо народно събрание. Гласувах за разумни решения и разумни хора, които в тази криза могат и знаят как да овладеят COVID-пандемията, да овладеят ръста на цените, да компенсираме доходите на хората, да им дадем едно спокойствие. От Има такъв народ отново заявиха готовността си да положат усилия за сформирането на правителство. Има такъв народ заявява многократно, че ще положи усилия, че си е научил урока, че подава ръка на всички партии, с които има сходни политики. Според съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков, бъдещото управление на България ще е коалиционно. Истината е, че машинният вот е много по-добър. Истината е, че шанса за манипулация е много по-малък, да кажем нулев, и 30% от разписките ще да бъде абсолютно идеално. Надежда, че третите парламентарни избори ще доведат до сформиране на правителство, изразиха и лидерът на Демократична България Христо Иванов и съпредседателят на Изправи се БГ ние идваме, адвокат Николай Хаджигенов. Решаващо е, не само защото има толкова много кризи. COVID-кризата, разбира се, инфлацията, енергийните цени, но и защото пред България има огромни възможности. И ние трябва много бързо да започнем да работим по тях, защото можем в рамките на 2-3 години да променим страната наистина. Гласувах за това, за което започнахме миналата година на площада. Защото го започнахме, докарахме го до някъде, не сме го довършили. Почетният председател на Движението за права и свободи Ахмед Доган също упражни правото си на глас в 52-ро училище Цанко Църковски. Единственото, което той каза бе: не участвам в политиката. Проблеми с машинното гласуване на много места в страната. В Русе и в Велико Търново по две машини не сработиха и се наложи преминаването към хартиени бюлетини. Как се разви ситуацията там, обобщаваме в репортажа. Иван Филипов е дошъл да гласува в 38-ма секция в Русе рано сутринта, но е упражнил правото си на вот на половина. Гласувах, наполовина гласувах. Излезе ми бележката за президент, а за народни представители до там. Машината не работи и чакам, защото съм регистриран в листите там, подписал съм се и чакам да гласувам. Наложило се Иван да чака близо час и половина, докато районната избирателна комисия потвърди гласуването на хартия след становище от техник и съгласуване с ЦИК. Общо взето сме спазвали стриктно процедурата и нямаме забавени, просто по-бързо няма как да стане. Заради проблемите някои хора дори са се отказали да упражнят правото си на вод. Имаше двама-трима, те съответно се отказаха да чакат. Не пожелаха да чакат. Но ние им обяснихме, нали, какъв е случай, че имаме проблем. И те се отказаха и се тръгнаха. Още една машина в Русенска област не стартира. Във Велико Търновско ситуацията бе сходна. Машината не стартира, дава грешка, която си сиела си, написахме протоколите, изчакахме решенията на ЦИК и стартирахме с хартия. 8,5 хартийни бюлетини. Проблемите с машините се приеха разнопосочно от хората. Всички знаем, че в момента трябва да е машинно гласуване. Притесненията ни не са малки за хартийното гласуване, тъй като това е по-лесно манипулирано. Ами, няма значение. Важното да гласувам. Редица сигнали за проблеми с машини за гласуване продължаваха да постъпват и в други градове в страната. Машинното гласуване затрудни най-вече възрастните хора. Много от тях се притесниха и предпочетоха да не излязат да гласуват. Вижте как се проведе вота в малките населени места. Вотът 2-1 затруднява и обърква още повече възрастните хора. Не пискам. Какво натискаш? Не следваща страница пише. Друго нищо не пише. Не следваща страница трябва да има единствен бутон. Еми знаем, не знаем, идваме. С машина не сме гласували, но все ще се научим тук. Все някой нещо ще каже. Ще натиснем копчето, каквото излезе. Или вълк, или мечка. Освен машините, притеснения има и заради COVID-19. Имаме и много хора болни от COVID. Те са си вкъщи под карантина. Имаме и хора в болниците, така че и това ще повлияе върху решението на хората да излязат и да упражнят правото си на глас, защото се страхуват.
Кметицата на селото обясни, че право на глас имат около 860 души, разделени в две секции. В първата регистрирани за гласуване са около 400 души, но до обяд само 39 от тях са дали своят глас. Във втората секция по списък са 600 души, от които 20 гласували. Възрастните хора се притесняват от изборите 2-1. Става бавно, защото буквите са мънички, объркват се, не успяват да натиснат правилната опция, след това не могат да се върнат обратно, имат само 3 минутки, след което системата ги изхвърля. И това е предпоставка за доста грешки, когато излизат, споделят и с други, и някои даже и се отказват пред секциите да гласуват. Все пак има и гласуващи, които не се притесняват и вярват, че вотът е важен за бъдещето на България. Тук сме сел с българи, турци, българо-мухамедани и т.н. При нас проблеми няма, проблема е горе. По-добро бъдеще, както казват политиците. Така част от жителите на село Бъзън дадоха своят глас въпреки епидемията и въпреки притесненията от машините. Днес гласуваха избирателите с трайни увреждания, както и COVID-болните и карантинираните. За целта подвижни избирателни секции обикаляха домовете им при гарантиране тайната на вота. Еленка Илиева отблизо една година е на легло, но е успяла да даде своя вот въпреки затруднението. Вече за четвърти път тя гласува с помощта на подвижна секция. С помощта на вашите служители. Те много добре обясняват. Не е трудно. Дъщеря изподеля, че за майка и това е единственият начин да успее да гласува. Удобство е да, защото не се налага, нали, да ходи до секцията. За трудно подвижните в нейния случай е невъзможно да отиде. Близо 50 са адресите само в тази подвижна секция, но пък гласуването не отнема много време, споделя председателят ти. Как първо звъним предварително, дори явно в момента от адрес ме търсят. И хората не посрещат. След това обясняваме, даваме бюлетина, те сами гласуват, естествено вотът пак е скрит, ние не виждаме нищо. Абсолютно стандартна процедура. Подвижни секционни комисии отговаряха и за болните от коронавирус и карантинираните. Членовете на една от комисиите споделиха, че нямат притеснения относно безопасността си. Всички те са хора, които са в някакъв контакт с COVID-ни ситуацията и че ни не е страх. Надяваме се да ни е приятно и безпроблемно най-вече. По 6 са COVID-секциите, подвижните секции за хора с увреждания, както и тези в социалните институции в Русенско. Българите в чужбина гласуват в над 750 секции в 69 страни. Повечето държави имаше желаещи за гласуване, а пред някои секции се извиха и дълги опашки. В много чуждестранни секции днес се образуваха дълги опашки, очакащи да дадат своя глас. Българите в Кипър гласуват за президент и парламент в 7 секции. В изборния ден желаещи има, но не се извиват опашки пред секциите. В 5 от 7 секции се гласува машинно, а в другите 2 с бюлетини. По неофициални данни на острова живеят около 35 000 българи. Поля Христова живее със семейството си в град Лимасол от дълги години. Аз гласувах в Лимасол. В секцията нямаше много, беше спокойно, имаше сигурно към 10 часа, към 10 човека. Представителите на комисията бяха доста, помагаха за да се обясни как става машинното гласуване. Беше лесно. В сравнение с миналото, с миналите избори имаше много по-малък интерес. На миналите избори имаше големи опашки. До 10 часа бяха гласували 113 човека и очакваме по-голяма активност до края на деня. В секция в Айндховен, Холандия, се извиха опашки и не представаха да приеждат желаещи да гласуват. Хората там се питаха дали избирателната активност зад граница ще надмине тази в България. Емануела живее там от 6 години. Гласувам днес в Айндховен. Изненадана съм, тъй като предния път нямаше такава голяма избирателна активност. Не съм чакала толкова много, а директно влязох. А днес всъщност има доста голяма опашка. Пред мен има много хора, след мен също. Към момента чакам около 1 час. В Турция днес жителите с българско гражданство гласуват в 112 избирателни секции в 15 окръга. Още от сутринта там се извиват опашки. Гласуването на машина е ново за Турция и за това предизвиква недоволство и забавяне от страна на гласуващите. И към нещо необичайно.
Най-голямата избирателна секция във Варненска област е в ресторант. Имащите право на глас там са над 1200 души. Необичайно, но този път ресторантът отвори врати още потъмно. Причината? Тук се помещава секцията с най-много гласоподаватели. Тя се намира в района на резиденция Евксиноград. А още до обяд една трета от имащите право на глас вече бяха упражнили своя вод. Аз мисля, че е важно всеки, особено младите хора, които така или иначе смятат да живеят в държавата следващите 20-30 години, трябва да имат някакво мнение за това, кой ще ги управлява. Да имат мотивация младите хора да стоят тук, за мен това е главното нещо. Защото, както и той каза, те са тия, които ще живеят в държавата в бъдещето и за тях трябва да има смисъл да останат. За по-добро. И въпреки обстановката, гласуващите подходиха трезво към вота и това, за което гласуват. Да бъде справедлива, да няма корупция, да има въздух за всички. Изборният ден премина спокойно, без нарушения. 1259 човека са ни избирателите. До момента са гласували около 30%. Добра изборна активност, според мен. Постоянно имаме хора, които изчакват, за да могат да влязат в изборната секция и да проявят своя вод. И все пак, тъй като секцията се намира в ресторант, някои от хората съчетаха полезното с приятното. Към един тежък инцидент. Пожар в COVID-отделението на болницата в Сливен взе 3 жертви. Загиналите са пациенти. Няма обгазени и сигналът за пожара е получен около 2:40 тази нощ. Евакуирани са и хора от съседни стаи. Бързата намеса на пожарникарите е успяла да предотврати по-сериозни щети и повече жертви. Според директора на пожарната, причината за инцидента не е кислорода, а небрежност от страна на пациентите. Това не е първи подобен инцидент в COVID-сектор. Припомняме, че преди месец горя и стая от отделение в една от русенските болници. Силно задимяване в стаята, в целия коридор. При гасението колегите установяват двама загинали и един с признаци на живот човек и тримата се мъже. Пострадали от каран с линейка на цвета разпечна медицинска помощ, в последствие е транспортиран до болницата в Пловдив, специализирана клиника за изгаряния, където, за съжаление, при няколко минути беше потвърдено, че и той е починал. Колегите от полицията, от разследването, провеждат, в момента ще проведат и втори оглед, за да се установят точно какви са причините за възникване на пожара. Но смея да кажа, че така от това, което до момента сме установили, не се касае за проблем с кислородната инсталация, каквато е имало в стаята. Не е това причината. Инциденти в Пловдив. Джип събори дърво, което рани трима пешеходци. По данни на очевидци, инцидентът е станал след гонка с полицията. Екшенът се е разиграл на обяд, като водачът на возилото е избягал от место происшествието, а неговите спътнички са задържани. По данни на полицията, шофьорът е предприял изпреварване на два автомобила и блъснал единия от тях, който вече се бил престроил за ляв завой. След това джипът продължил в насрещното движение, качил се на тротуара и се врязал в дърво, което паднало върху трима пешеходци. В болница са откарани мъж на 56 години, 49 годишна жена и 15 годишно момиче. След удара джипът продължил по пътя си и се блъснал в ограда. От него слезли и побягнали водачът и пътнички на 31 и 19 години. Двете са заловени от автопатрул на полиция. Дивотия. Абсолютно. И това никога няма се оправи. Абсолютно беззаконие. От тук нататък да попада под квалификацията на закона, както за умишлено престъпление. Това е пълен абсурд. Ще наизбият през деня алкохол, наркотици и така нататък. Проверки, масови проверки, масови наказания и наказанието не е отлагаемо. Да не се случват такива работи, ама за съжаление се случват. Това беше по-важното до този час. Гледайте и късната ни емисия от 21.30 часа, в която ще представим първите данни след края на изборния ден. Останете с програмата на TVN.